по-лесният начин е взимате където. Взимате под ножка. Ножка за пресаждане. Вижте какво прави. Слагате тук. Натискате. Това нещо го изхвърляте. Вижте какво са. Буквата умее. Както пъзлите, като ги нареждате. След това взимаме. Къде? Слагаме тук обаче от обратната. Вижте на къде на посълбързо. Това нещо влиза в ето. Готово. Тези ножи между другото са много добри. И за дръвчета стават, за пресаждане стават. За това са човек, които не видяхте какво са? Това е ножица за пресаждане. После ще обясня съвет всички. Така, това нещо вече обаче, тук нататък какво правим? Има и съндъци, там на табула. Нареждаме ги в съндъци с стърботин или талаш. При много висока влажност, локнем ги, ето такива съндъци. Обаче ще ни го правим за вкореняване, за нещо друго правим, сега ще обясня. Значи ги нареждаме тук вътре, що съндък. И ги държим в помещение, много при температура между 26 29 градуса. Много висока температура и висока влажност. И се обаче отгоре. Моля?